Здравейте на всички, аз съм GamePlay.bg с нов клип с цел да ви помогне с приключенията, свързани с компютри. За този път съм подготвил една относително бюджетна конфигурация, която с никакви проблеми ще се справи с всяка една днешна игра на високи настройки. Ще имате линк към всеки един от компонентите в описанието и без да се бавя повече, нека започваме. Ще започна от сърцето на един компютър. Процесорът, който избрах за тази конфигурация е процесорът i3-6100, който е наистина едно много добро бюджетно решение, което предлага много добър перформанс за парите, които плащате. Разбира се, фактът, че конфигурацията е в сокет 1151, имате опциите в бъдеще да апгрейднете дори до i7. Но естествено този процесор за сега ще ви свърши перфектна работа в почти всяка една игра. Процесорът е двуядрен с 4 треда, поддържа hyperthreading, с 3 МБ кеш и 51 TDP вата, което е наистина едно много добро число за TDP на един процесор. И наистина просто не си струва да се хвърлят допълнителните пари за по-големия му брат i3 6300, тъй като разликата в перформанса е просто минимална, а цената е мисля 50 или 60 лева, нещо подобно. Дъното, което избрах, това е дъното на Asus H110M-K. Да, точно така. Избрах да изграда конфигурацията върху чипсета H110. Просто няма смисъл да се хвърлят пари за H170 или Z170, когато говорим за толкова бюджетен компютър. Дъното изглежда супер. Има 2 USB 3 порта, 4 USB 2 порта, има аудиокарта. Освен това има 2 слота за RAM памет, само един слот за видеокарта, 4 SATA порта. И в случай, че нямате намерение веднага да си закупувате видеокартата, има изходи за VGA и DVI, от които може да си ползвате компютъра, докато всъщност си закупите видеокартата. Както обърнах внимание в клипа ми как да изберем дъно за компютъра си, отбелязах, че аз съм фен на Asus и MSI дъната, като в случая наистина избрах Asus дъно. Освен това, дъното има и два PCI по 4 изхода, които можете евентуално да ползвате за външна аудиокарта или пък за RAID контролер. Трябва да имате в предвид, че това дъно не позволява overclock, но пък освен това и тази i3 е с заключен множител, т.е. единственият вариант да го overclockнете, това е да му дигнете base clock, което не винаги е добра идея. Относно RAM-та, за този компютър избрах да сложа само една плочка от 8 ГБ RAM в един от двата слотове на дъното, тъй като съм на мнение, че 8 ГБ е едно много добро число за гейминг и за всекидневна употреба на вашия компютър. Скоростта на RAM-та е 2133 МГц, като както вече отбелязах в клипа ми как да изберем RAM памет, скоростта има абсолютно минимално значение в гейминг и като цяло, както казах вече, всекидневна употреба на вашия компютър. И да, най-обикновена зелена плочка е, защото наистина няма никакъв смисъл от тези охладители. За кутия избрах същевременно най-ефтината, добре изглеждаща кутия, която изглеждаше, че има повече дупки за вентилатори. Кутията, която избрах е на Zalman, струва 40 лева, може евентуално ако искате да си закупите някаква по-ефтина, или пък ако вече имате кутия въобще да не я купувате. Не исках да слагам някакво 20 лева или нещо подобно, тъй като аз лично обръщам внимание на поне малко как изглежда компютърът. Но ако гледате да спестите възможно не е много пари, съвсем спокойно може да си купите някаква кутия от 20 лева или да отидете до някакъв компютърен магазин на ъгъл и да си купите кутия за 5 лева, примерно. Следва един от най-важните компоненти за един компютър и това е захранването. В принцип, когато видя някой да минава тънко в това какво захранване закупува за компютъра си, това много ясно ми казва колко всъщност го цени. Тъй като да си купите ефтино и някакво китайско захранване просто е най-бързият начин да си пребете компютъра. Да си купите кофти захранване, това означава да заплашвате всичките си компоненти вътре в самия компютър. Или пък ако по някаква вероятност всъщност нищо му няма, освен че имат по-кратък период на живота, т.е. един вид в началото си купувате ефтино захранване, но то реално издържа по-малко, отколкото ако бяхте дали примерно 20 или 30 лева повече на времето. А и едно кофти захранване също може да води и до сини екрани, до
шумтене в самия компютър, дали ще е защото дава прекалено много волтаж на вентилаторите ви или просто ще по някакъв начин ще изнасилва всяка една част в компютъра ви. Затова и за тази конфигурация реших да взема захранване фирмата, от която винаги съм оставал доволен, и това е Corsair. Конфигурацията в тази си вид ползва около 300 вата, въпреки всичко аз избрах да сложа 450 ватово захранване, тъй като освен да има малко място отгоре за потенциален апгрейд в бъдещето, а и освен това по принцип е хубаво захранването да не работи на максимум, когато е включено. За съхранение избрах да сложа 1 терабайтов хард диск и честно казано няма какво повече да кажа. Хард диск има 1 терабайт storage. В днешно време хард дисковете ще го да са еднакви. Работи на SATA 3, не 2. Ако искате може да си вземете по-малък хард диск и да спестите малко, да си вземете SSD, също мъничко, на което да си сложите операционната система. Това вече зависи от вас. И момента, в който всички предполагам очакват, това е каква видеокарта избрах за тази конфигурация. Видеокартата, която избрах, това е AMD RX 460 на Sapphire Nitro. Причината, поради която я избрах, е това, че има 4 ГБ памет, 128 бита шина и всъщност 460-ките в момента са едни от най-добрите бюджетни решения за подобни компютри. Това е едно наистина малко зверче, което не би имало проблем да сгъне почти всяка днешна игра на максимални настройки. А ако не друго, може да сте сигурни, че CS и лигата ще може да ги пръскате на максимални настройки на Full HD, поне с едно 150 фрейма минимум. Като цяло конфигурацията в тази си вид, в деня на записването на този клип, иди за 957 лева, като съм на мнение, че това е една наистина много добра цена за компютър, който без проблем ще подкарва всяка модерна игра. Ако не на максимум, то на близки до максимум настройки. Не съм включил охладител допълнителен, тъй като процесорът идва с собствен си боксов охладител. Много хора са на мнение, че те всъщност не стават, скапани са, което всъщност е вярно, не са най-доброто решение, което може да имате. За такава конфигурация ще свършат перфектна работа. Всички части използвани в този клип, ще намерите линкове за тях в описанието. Аз бях iGameplay.bg, ако този клип по някакъв начин ви е помогнал, може да го харесате. Ако бихте искали да сте в течение с моите клипове, можете да се абонирате за канала ми. Но аз бях iGameplay.bg и до следващия път.